което те оставя без дъх, а после те превръща в разказвач. Много бих искала аз да съм казала тези думи, обаче те са на истинския пътешественик Ибн Батута, който през 14 век, когато не е имало самолети, е избродил 44 държави от Италия до Индонезия и от Тимбукту до Шанхай. И понеже е разказвал приключенията си с пиратски набези, излежаване на безметежни плажове и незнайни страни много увлекателно, го наричат първия блогър. Ако и вие обичате пътешествията, значи сте на правилното място. Гледате Друмомания с правилния водещ Магдалена Гигова по телевизия Кот Хелт. Не напразно започнах Друмомания с цитат от Ибн Батута, защото в студиото са Маргарита и Цветин Шуштаркови, по-известни като Маги и Цветин от Вълшебния керван или Меджик керван. Вие сте истински пътешественици, ние май останалите сме само туристи. Защото... Не, аз просто веднага ще уверя зрителите. Маги и Цветин 2015 година тръгват на пътешествие само на стоп и пеша и се завръщат след 3 години, 8 месеца и 5 дни. Като двамата са пътували с бюджет от 5 лева на ден на човек. Освен автостопа и пеша, от време на време сте били на яхта стоп. И добре, че COVID-а ги застопори в България, успяха да напишат, според мен, първата част от един многотомник, защото Палецът на свободата, аз съм много щастлива, че вече притежавам тази книга, е всъщност началото на тяхното пътешествие из Индия и Пакистан. Разбира се, пеш, нали? И на стоп. Не ви ли беше винаги... Когато разкажа на някой, каза, тия хора са луди, не ги ли е страх? Ами, когато започнахме това пътуване 2015 година, то всъщност стартира от България и планът ни беше да достигнем до Австралия и Нова Зеландия, без да летим нито веднъж. В крайна сметка почти сполучихме, достигнахме до остров Фиджи, който е на 180-я меридиан. Австралия така и не видяхме, нито Нова Зеландия. Но наистина успяхме да изминем това огромно разстояние без нито един полет, само по земя и разбира се по вода, когато нямаше вече земя, по която да стопираме. Всъщност страх, не мисля, че... Не ни беше страха, напротив, от голямо любопитство и голяма любов към живота всъщност предприехме това пътуване и искахме да изминем наистина физически всеки метър от земята, която лежи пред нас. И с такива мисли поехме на това дълго пътуване. Това си е всъщност едно изпитание на телата, освен на духа, който се обогатява. Така ли е, Цветин? Не бих казал, че е някакво сериозно изпитание, тъй като когато човек пътува по този начин, няма резки промени и съответно има достатъчно време, за да се адаптира към новата среда и новите културни обусловености на държавата, в която се намира. Така че преходът винаги беше плавен. Освен това, любовта към пътуването и страстта, която имаме да изследваме земята, са толкова силни, че в крайна сметка всички трудности, които срещнахме по време на пътешествието, бяха незначителни в сравнение с магията на света, която ни се разкри по време на това дълго пътуване. Вие всъщност тръгвате на някъде и в един момент усещате, че вървите по пътя на Куприната. После си казвате, о Боже, ние вървим по пътя на прабългарите. Така ли се оказва? Нещо такова се получи абсолютно спонтанно и непланирано. Единственото, което бяхме планирали, беше посоката на изток, право към изгряващото слънце. Първоначално, да, действително тръгнахме по пътя на Куприната и това е, което описваме и в книгата Палецът на свободата, тази първа част от пътуването, която трая приблизително една година. Всъщност изминахме този древен път от България през Турция, Пакистан до Индия, където останахме 6 месеца. След това продължихме по пътя на подправките през Югоизточна Азия до островите на подправките, Молукските острови, които са част от индонезийския архипелаг. След това имаше малко пиратстване из Тихия океан, цяла година на стоп по яхти. Пиратстване, разбира се, в кавички, да, живот сред племената на Папуа Нова Гвинея, Соломонови острови, Вануато и други полинезийски, меланезийски държави.
И всъщност, когато се върнахме обратно на азиатския континент, абсолютно случайно, непланирано, успяхме да намерим яхта, която пътуваше за Южна Корея. След като се завърнахме, ни хрумна, че бихме искали да се върнем вече в България след толкова дълго отсъствие. И откъде да се върнем, за да не повтаряме маршрута, решихме да минем през Северна Азия, като, нали, един от теоретичните пътища на миграция на българите се смята, че е от източен Казахстан, през степите до териториите на съвременна България. И всъщност под този наслов се прибрахме една година през Централна Азия. Сега ясно е защо сте си кръстили книгата Палецът на свободата, защото стопът ви дава криле, никога не знаете къде точно ще отидете, на какви неща сте се качвали на стоп. Аз само първо искам да отбележа, че освен на автостопа, Палецът символизира и това, че свободата винаги е на съвсем малко разстояние от човек и не са необходими някакви специални условия да бъдеш богат, да изпълниш някакви други задачи, които хората обикновено си казват. Нали, на мене ми се иска това нещо да го направя, само че сега трябва да свърша това, трябва да свърша онова, имам някакви специални задачи, които когато ги свърша, ще тръгна да пътувам или ще тръгна да осъществявам това, което всъщност искам да правя. Но в крайна сметка това, което ние открихме, е, че свободата наистина се намира на един пръст разстояние от самите нас и единственото нещо, което се изисква, е човек просто да има желанието и да направи първата крачка и за всичко останало се грижи Вселената, т.е. наистина мечтите ни могат да бъдат реалност без някакви особени условия, особено външни от самите нас. Иначе пътувахме на стоп на какво ли не, като се започне от трактори, каручки, камиони. Камионите в Индия и в Пакистан са много пъстри и шарени, тъй като всеки шофьор за него е въпрос на чест да изпъстри по възможно най-пишния начин неговото превозно средство. И често хората дават половин годишната си заплата само и само да направят камиона си красив. В какво ли не, нали? В рибарски лодки, фериботи, яхти, както вие казахте, катамаран, яхтата Алабама, с която минахме 10 000 морски мили, докато стигнем до Япония и Южна Корея. Това, което за нас обаче специалното при пътуването на автостопа са срещите с хората. Значи, ние друг път сме казвали, че пътуването на автостоп е едно невероятно изживяване, тъй като ти дава възможността за много кратко време да се свържеш наистина с хората от държавата, в която си и да разбереш неща, които по никой друг начин човек не може да разбере, ако пътува по конвенционален начин с самолет или с градски транспорт или с турове, с организирани такива пътешествия. Това естествено не искаме да кажем, че хората трябва да пътуват само на автостоп, но просто за нас това е един от най-добрите начини да изследваме местната култура и бита на хората от страните, през които преминаваме. Понякога за половин час човек за един или за два стопа научава неща, за които иначе биха му отнели месеци или някакво четене на Уикипедия и на какви ли не други източници. Също така, при пътуването на автостоп се дава различна картина, тъй като хората, които ни качват, са от най-различни социални прослойки. От най-бедните, от шофьорите на тирове, до богатите, от интелигенцията, до по-простовати хора, които, нали, са обикновени труженици. И така добиваш една абсолютно цялостна картина за хората от мястото, което се изследва. Каква картина добихте от Пакистан? Защото, нали, за Индия все пак имаме някаква представа. Но докато Пакистан, това е нещо там до Индия, където е малко страшно да се ходи. Такава е общата представа на българин. Пакистан се превърна в една от любимите ни държави. Тя действително може да се каже, че е опасна. Не е за всеки да пътува там. Но пък хората, пакистанците, са невероятно гостоприемни. Там имахме такива изживявания, които като се сетим, направо ни настръхват косите. От друга страна, наистина страхотни приятелства и като културни шокове имаше много силни. Пакистан
Предполагам, че някои хора знаят историята. Историческият част е бил част от Индия, както Бангладеш. Едва 72-а година той добива своята независимост. И всъщност културата има нещо общо с индийската, но там над 90% от хората изповядват ислям в една доста стриктна форма. Първото ни впечатление, когато влязахме през иранската граница, ние дойдохме от граничния град, как беше? Балучистан, в зоната на Балучистан влязахме. В провинция Белуджистан влязахме. След като прекосихме границата, там беше граничното градче Тавтан, изпаднахме в пълен шок. Всички хора бяха с каручки с магарета, бели курта пижама, се нарича тяхното традиционно облекло, мюсюлмански шапчици, дълги бради до тука, каручки, триколки, просто един свят, който сякаш е изваден наистина от приказките на Шахерезада. Три века назад. Поне три века, може би 5-6. Много малко, изключително малко туристи, въобще чужденци преминават през област Белуджистан, тъй като тя е крайно непрепоръчителна за пътуване. Води се терористична сепаратистка зона. Белуджите, кореното население на областта, са наистина някои от тях имат идеи да се отделят от Пакистан в отделна държава. И въобще областта, тя е пустинна, е много, много специфично място. Дори пакистанците ни казваха как изобщо ви хрумна да минете оттам. На нас като на пакистанци изобщо не ни хрумва да посетиме цялата тази южна област в Пакистан. И веднага с влизането ни всъщност се оказа, че няма да можем не само да стопираме, но да хванем и влак, какъвто и да е платен транспорт, въобще автобус, такси, каквото и да е, за да стигнем до провинциалната столица Кета. Пакистанското правителство реши да ни назначи военен ескорт за наша сигурност, който е абсолютно безплатен. Самата държава го предоставя, тъй като за тях е голям приоритет да опазят чужденците, да няма някакви, нали, такива международни гафове. Значи и с въоръжена охрана сте се придвижвали, освен да, за всичко друго. Да, всъщност два дена се придвижвахме през пустинята Белуджистан в военни джипове, които сменяхме на всеки 30-40 км с такъв ескорт. И това беше наистина много инфарктно пътуване. Въпреки, че самия ескорт, те постоянно се смееха. Някои от тях дори казваха на цвете, няма ми подръж оръжието, аз отивам да свърша нещо, когато спирахме. Наистина беше, атмосферата с тях беше много приятна, но пък ги виждахме как следят през цялото време зорко какво се случва в пустинята. То нищо не се случваше, но държаха под око хоризонта. И това беше първото ни такова много силно впечатление от Пакистан. Просто не знаехме къде се намираме. Съвсем друг свят. В крайна сметка оцеляхме, преминахме успешно Белуджистан и оттам нататък вече ни беше позволено да пътуваме както си пожелаем, по конвенционални начини. За нас опита, който беше с военните пресичайки 700 км през пустините на Балучистан, беше, че в крайна сметка хората бяха много доброжелателни, с добри сърца и в крайна сметка ние видяхме, те бяха като пораснали деца, самите военни имам предвид. През цялото време се шегуваха, каниха ни да споделяха храната си с тях, тъй като ние не очаквахме, че ще се забавиме толкова дълго, не се бяхме подготвили да си вземем провизии. Шегуваха се, смееха се и просто видяхме как хората всъщност влизат в някакви роли, които са наложени заради някакви геополитически игри или заради някакви такива религиозни измислени роли, които те трябва да играят и са принудени да извършват неща, които не са в природата на човек. Тоест, тези хора бяха съвсем добри и никой от тях не искаше или не беше поддръжник на тероризма, но в крайна сметка беше наистина един опасен регион, в който никой не знаеше откъде идват тези терористи и защо въобще трябва да се извършват такива, нали, жестоки актове на насилие. Така че този опит беше наистина много интересен за нас. Да не говорим, че в столицата на Балучистан се наложи да прекараме и 3 дена в полицията, защото трябваше някакъв документ бюрократичен да се издаде, имаше почивни дни и трябваше да преседиме там с тях и станахме приятели с всички полицаи в полицейския участък. Имахме назначен и един възрастен мъж, който ни беше нещо като
прислуга, който влизаше всеки път в полицейския участък, покланяше не си и ни питаше, нали, кажете, моля ви, нали, сър, какво ще желаете, какво желаете да пиете, да ядете. Дадаха ни също така и компютър с интернет, за да може, нали, да се свързваме и да си вършим работата. Беше много, много интересен опит житейски, който натрупахме. Но Пакистан е огромна държава, тя е много дълга и реално в нея се включват много различни етноси и различни групи от хора, както и климатично. Те има всички климатични зони, като в най-северната си част вече са планините Каракорум, които са изключително красиви. Те са с най-много, най-висок брой 8000-ници. Имат над 5-8 хилядника и не знам колко, да, 7 хиляди метра. Това са известните Нанга Парбат, Ракапоши и К2 върхове, за които всеки е чувал. А ние си мислим, че Хималаите, нали, по-високо, да, няма. Има, всъщност, Каракорум и Хималаите са като свързани, като една верига, въпреки че са отделни планини геологически и урологично. Но това, което наистина е впечатляващо, че Каракорум е 7000-ник до 7000-ник и 8000-ници също 5 или 6, както каза Цветин. И можеш да ги видиш от пътя. Не е нужно да предприемаш дълги преходи или нещо такова, когато се пътува по така наречената Каракорумска магистрала, която ние изминахме от Исламабад почти до границата с Китай. Да, ама вие много сте се отбивали. Щом сте стигали до 5800 метра, което си е базовия лагер на Еверест. Да, да. Ние също правихме преходи там, въпреки че нямахме добра планинска екипировка, тъй като бяхме решили, че за тропиците не можем да носим и зимни обувки и така нататък. И всъщност преходите ни бяха малко екстремни по сандали повечето пъти. Опитахме се да преминем и един глечер, Пасо, глечера Пасо, но местните ни предупредиха, че просто не трябва да го правим без познавач, тъй като внезапно рязко се отварят пукнатини по 10-15 метра дълбоки. И всъщност миналото лято, преди ние да посетим тази част, бяха загинали туристи по този начин. И планината наистина е страшно сурова. Просто на всеки метър там дебна някаква опасност. Свлачища, не знам, условията са просто невероятни. Там също така известното езеро Атабат, което е образувано изцяло заради свлачище. Искаш ли? Да, там беше много интересно. Всъщност самия път фигурира от 40-50 години. Допреди това целият транспорт от този регион е бил с кервани. Кервани от мулита или от камили. Или якове. Да, имахме щастието дори да говориме с местни, които бяха участвали в тези кервани. И беше невероятно да чуеш наживо история на истински керванджи, които са пътували по този път. И така, вече когато пътят е бил почти готов, се свлича едно цяло село и запушва реката, която е в долината, като образува, като залива съответно част от вече готовия път и образува това езеро. И за да се премине по-навътре в Пакистан, т.е. целият този регион беше напълно откъснат, без абсолютно никакъв път и всичките стоки и въобще хора трябваше да се превозват с лодки. Ние се бяхме качили на един джип на автостоп и трябваше джипа да се натовари на една дървена лодка, което беше цяло изкуство, тъй като лодката се клатише, то нямаше някакъв такъв кей, който да е, нали, направен специално за това. Буквално лодката се спира на самия бряг, слагат се две талпи и джипът започва да се с поклащане да се качва, нали, около лодката, върху лодката. Ние също се настанихме, нали, след като се качи джипа. През цялото време се чудихме дали няма лодката да се наклони повече на една страна и да се кълдупнеме. Но беше наистина страхотно изживяване, защото характерното за тази планина е, че освен че са много високо, денивелацията от нивото, на което е пътя и върховете е над 6000 метра. Тоест това е нещо, е просто наистина невероятно, неописуема гледка с заострените зъбери на върховете. Как дишате, колкото и да сте се аклиматизирали,
горе на 5800 на 6000 метра, как дишат? Всъщност, когато достигнахме 6000 метра, това беше в Хималаите. Там бяхме предприели двумесечно пешеходно пътешествие, само двамата, в област Ладак. Това е област, която граничи с Тибет и всъщност населението е тибетско, изповядва тибетски будизъм и културата е изцяло запазена. Бяхме в манастир, срещнахме хора, които действително са медитирали 3 години и 3 месеца. Изцяло затворени в килия, 3-годишна медитация. Не знам колко хора са срещали такъв човек, но наживо беше изключително интересно да си говорим с тези монаси. И там всъщност предприехме двумесечен преход. Изминахме близо 700 км пеш, сами, двамата, без гид. Не знам дали знаете, но на първото си пътешествие бяхме решили да не носим GPS и никакви електронни устройства и наистина да се потопим в стария стил, това, което сме чели в книгите, просто с компас и карта, наистина хартиена. Действително, първите 3 години пътешествахме така и с картите от село на село понякога сме вървяли 5-6 дена без да срещаме никакви хора абсолютно в Трансхималайската пустиня. Това е на 4000 метра над морска височина. И най-високата ни точка беше този проход, за който вие говорите. Той е висок 5800 метра, прохода Паранла. Там всъщност вече се бяхме аклиматизирали към разредения въздух, но преди това имахме на няколко пъти сериозни проблеми с дишането, особено нощно време. Една нощ спахме на 5000 метра надморска височина и аз получих такава нещо като сънна апнея. Просто... Събуждам се и чувам, че магия не диша. Услушвам се. Тя продължава да не диша. Тя се събужда. Какво става? Аз викам, дишай. Тя добре, ще дишам. И след това цяла вечер не трябваше... Седях и едебник дали продължава да диша или не. А първият сблъсък с височината болест ни беше пак на автостоп, когато, тъй като нали, най-сериозно усещане за височинна болест има, когато има рязко изкачване на голяма височина. И тъй като се движихме по най-високия моторизиран път на планетата, който е от Манали до Лех и преминава 5 прохода, които са над 4000 метра. И там вече така сериозно имахме главоболие, затруднение в дишането. Най-сериозни проблеми имаха спътниците ни, включително и шофьора. И трябваше през цялото време да дебнеме шофьора да не загуби съзнание, да ни хвърли в някоя пропаст. Той от време на време спираше колата, повръщаше, беше много зле. Всички в колата бяха като замаяни. Но всичко мина, нали, както трябва. И след това, съответно, се аклиматизирахме, така че по време на преходите нямахме сериозни затруднения, нали, с височинната болест. Една изключително интересна група от хора, които срещнахме в тази област Ладак, бяха номадите Чампа. Това са хора, които са изцяло номади, не полуномади, перманентно живеят в нещо като юрти, не точно юрта, но специални убежища, които те си строят. Тези хора наистина през лятото с студа, който е на тази височина и въобще целият им бит, проведахме страшно интересни разговори с тях и ги попитахме, вие някога пробвали ли сте плодове? И те казаха не, изобщо. Това е Индия все пак. Знаете, че в Индия има такова огромно разнообразие от всякакви плодове, тропични и така нататък, но до тези високи части не достигат такъв тип стоки. Децата им са здрави, предполагам. Да, точно това е интересното, от което ние останахме поразени, защото по време на тези дълги пътешествия сме срещали хора, които изцяло се прехранват само на местна диета, като монголците, които от сутрин до вечер се върят едни казани с всякакви каранти, меса и така нататък. И тези чампа включително, те ядат само месо и мляко, тъй като те са номади пастири. А от друга страна сме срещали хора като джайните, които дори не ядат коренови растения, тъй като смятат, нищо, което растат под земята, да. Да, че това е лоша карма да убиеш такова растение. Те ядат само паднали плодове. Тези хора също са здрави. И в крайна сметка ние достигнахме до извода, че може би когато човек е благодарен за храната, която има и е умерен, всичко е естествени продукти и така нататък, просто няма причина здравето му да е лошо. Без толкова да залитаме дали само така или само така.
Да. Ма ние да не вземем да разкажем цялата книга сега. Много ви благодаря, беше толкова увлекателно това гостуване. Ами вие имате според мен наистина материал за многотомник. И сега по време на COVID-а може да напишете още поне още една книга с това пътешествие. Палецът на свободата на Маргарита и Цветин Шуштаркови. Едни истински пътешественици. Може би сега трябва само да обясня, че те с бюджет от 5 лева на ден не са си наемали яхта, а просто има едно нещо, което се нарича яхта стоп. Нали? И просто те качват на яхтата, а пък ти се отблагодаряваш с труд. Ами пожелавам ви все така лудо, шеметно и непонятно за така наречените нормални хора да пътувате. Страхотни сте, благодаря ви. Благодарим ви. Гледали сме се затаен дъх по Animal Planet, говорещият с кучета, и после сме се опитвали да разберем нашия собствен домашен любимец, кога джавка като на катерица, кога е гладен и кога иска да ходи на разходка, обикновено с променлив успех. Обаче тук при мен е Нели Петрова, която е душеприказчикът на кучетата и упражнява в Германия доста необичайната за България професия кучешки психолог. В Холивуд обикновено казват, че има ли с тебе в кадър дете или куче, прецакан си. Ние обаче решихме да рискуваме и поканихме мопса Куки да ни партнира в този разговор. Здравейте, Нели! Здравейте! Всъщност, вие как усвоихте тази професия? Изобщо човешка психология ли сте учили или сте учили биология? Не, нито едното, нито другото общо взето. Всъщност аз в 22-ро училище завърших профил химия и биология. Кучетата и въобще животните винаги са ми били много интересни и много съм била привързана към тях. Защото майка ми беше на времето завеждащ ферма и аз съм израснала общо взето между крави, овце, прасета и всякакви други. И тук там е някое куче. Кучета тук там е, имаше обаче и милиционерски коне на времето, които аз също много интересни намирах и много красиви животни са. Да, след това съм следвала в надфис. След това заминах за Германия, където завърших икономика и след това в България, като се върнах, съм работила известно време в една неправителствена организация. Ето тук нищо като кучешка психология не е. Точно, обаче докато следвах в надпис, понеже аз имах немска овчарка и за да може да имат кученцата родословие, трябваше да е минала изпити. И аз съответно отидох в клуба на немските овчарки, нищо не разбираща от нали, възпитание на куче. Там си положих изпитите и председателя на клуба Камен Литов, той е председател на Федерацията по кинология, имаше по това време училище за кучета. И тъй като аз много ми беше интересно и ходех да наблюдавам другите треньори и да им помагам от време на време. И той в един момент ме попита дали искам и аз да имам куче за учене, аз веднага казах да и 2 години общо взето си работех като треньор, докато следвах в надфис. След това за известно време го оставих, обаче в Германия като бях, работех за една немска фирма в водния сектор и тъй като бяхме на... Ние бяхме като консултанти с приятеля ми и имахме време и аз реших, че трябва да... Исках пак с кучетата да се занимавам и издирих в Швейцария най-голямата академия за... Той е фактически за хомеопатия за животни, психология на кучета, котки и коне. И там си намерих специалността и си я записах и си я завърших и от тогава си се занимавам. Имате ли много пациенти или може би клиенти в Германия? Ами... Защото там съм забелязала, че са едни много спокойни кучета. Не са толкова спокойни. Проблема там е, че има много треньори, които са си останали при теориите от преди 20-30 години и ако човек тръгне по тази ос, си създава проблеми и главоболия. И общо взето най-добрият вариант би бил човек, ако реши да си взема куче, да посети терапевт като мен, да каже аз примерно съм работя 5 дни в седмицата, на пълен работен ден, имам 2 деца, имам къща или имам апартамент и искам да си взема куче. За да може човек като мен да му обясни какво куче е най-добре, защото много голяма грешка е да се отвори някаква книга с картинки и човек да си избере порода по външния вид.
Да, някои казват, че да вземеш първото ти куче да е сам Бернард, това е едно да се учиш да караш кола на тир. Горе-долу, да, или дори Джек Ръсъл Териер. Не бих препоръчала на никой начинащ. По никакъв начин просто, но много хора правят грешката. А и разни филми от Холивуд също допринасят, честно казано, за определени модни тенденции в тази посока. По едно време след Ласи в София беше пълно с колите, после имаше далматинци, нали, после хъските и никой не знае колко е трудно, примерно, да се гледа хъски. Както и маската, след маската се появиха тази модата с Джак Ръсъл териерите, защото те са, нали, изглежда интересно, хората си мислят, о, мога да правя всякакви неща с него, а то си е куче с много сериозна доза и агресивно поведение, и ловно поведение, и там вече могат да възникнат сериозни проблеми. Аз съм говорила с дресьори на куче, треньори, така наречени, да. И те казват, вижте сега, кучето не е кола. Тоест, не го даваш, да речем, на монтьор, който ти поправя колата, след което взимаш ключа и колата те слуша. Тук ти трябва да работиш, колкото работи дресьора, толкова да работиш и ти с кучето, за да те слуша тебе, а не дресьора, примерно. Не е точно така. И много са, аз лично, честно казано, тъй като съм работила като треньор, знам какво сме правили, по какви методи сме го правили, на времето нямайки въобще, защото тогава 94-та, 5-та, просто такъв беше, такова беше нивото на знание. В тази област. Не по инстинкта ми, наистина с принуда и също и с насилие. Ако трябва да бъдем точни, за да седне кучето, нали, го почукнем от тук от там, дръпнем го с надушача, така да му да го сецнем. Лягането е с дърпане, опъване надолу, което... Това сигурно в Германия е върло отречено. Напротив, треньорите продължават да си действат с такива подобни методи, което е изключително вредно. Просто кучето няма, аз си имам едно изречение, което за себе си, това си ми е мотото. Там, където започва принудата и насилието, там свършва моженето на треньора. Ако един треньор има необходимост такива методи да прилага, просто той нищо не може. Добре, а вие като психолог как го разбирате кучето? Говорите ли си с него? Наблюдавате ли го? Това едно на ръка, другото е просто човек, ако знае как функционира кучето като вид. Много хората правят грешката, че много очовечават. Тоест, получава се просто една дисхармония в комуникацията. Кучето може да комуникира само с поведенческия репертуар, който е характерен за кучето като вид. А ние можем да общуваме само с поведенческия репертуар, който за нас е характерен. И примерно то те дърпа на някакво и му кажеш, моето момиченце, бе, мама, защо ме дърпаш натам? А може би трябва да му кажеш редом и то да те послуша, така ли? Не, просто не трябва да проектираме неща върху кучето. Значи, примерно, кучето много, много често срещано недоразумение. Излязала е стопанина, връща се вкъщи. И какво да види? Разкъсан пантоф, огром, примерно. Да, кучето е седнало, ушите са залепени така, очите с бялото нагоре, ближе си носа, свило се, навело се. Човека веднага казва ясно, чувство за вина, знае много добре какво е направило, чувства се виновно и аз съм длъжен тъй да се накажа, да го накажа. И от тук се завърта един порочен кръг, защото на езика на кучето, тъй като са се случвали такива неща и преди това, а кучето, това, което малко хора знаят, може да свърже поведението си с последиците от поведението единствено в рамките на половин до максимално една секунда. Секунда. Значи човека, пантофа е бил изяден по някое време, бил е изяден от стрес, защото човека въобще не му е минало през ума, че кучето не може така изведнъж да го оставиш само, т.е. то трябва постепенно да се привикне към оставането само. Той си е затворил вратата и си е тръгнал, кучето от стрес е отишло и изяло пантофа, връща се човека след 2-3 часа, пантофа е изяден, кучето бива наказано. А то се чуди защо? То въобще не може да разбере защо, защото на неговия език всичко това, което описах, означава само едно, моля ти се, не знам защо изпадаш в истерия, но моля те, не дей. То се опитва да деескалира. А тъй като човека грешно тълкува това като чувство за вина, той отива и го наказва, с което ескалира. Тоест кучето изпада в абсолютен потрес, защото това, което на неговия език би довело до това, на някакво наказание или отрицателни емоции да отпаднат, при неговия човек всъщност води до точно обратното.
Добре, аз гледам, това, ако това е позицията, да речем, официалната на кучешката психология в Германия, тогава не са ли отречени напълно всички тия състезания, където има agility, където ги тормозят да минават през разни обръчи и така нататък? Това не е тормоз. Значи, винаги зависи от това по какъв начин се е стигнало до това поведение. Има един метод, който е на поощряването всъщност, на положителното подсилване на нещата. Аз по същия начин съм си учила моето куче. Този метод, той по никакъв начин не води до стрес. Аз сега има много често става обаче така, че когато хората прекалено амбициозни са в тези специално agility или dog dancing и такива неща, също се стига до проблеми, защото кучето вече се превръща и го виждат само като средство, да, като средство аз да достигна до някакви награди, които, примерно, като спортист, да кажем, не съм ги постигнал и затова сега си, да се каже, инструментализирам кучето за постигането на своите си интереси, защото като се форсира нещо прекалено, пак не е добре това, нали, както и в и с децата някой път се случва така, че родителите проектират така доста неща върху тях. Просто повечето проблеми между кучето и човека са проблеми на комуникацията. Отношенията се оправят, като се преструктурира просто общуването. Значи кучето, по принцип, какъв е начинът кучето да разбере кой, да кажем, в йерархията стои по-високо от него и то само да пожелае да се ориентира по него и да има добри отношения с него. Това е чрез ресурсите. Значи просто не бива ресурсите, много хора ги използват инфлационно. Значи храната седи и кучето може цял ден, нали, да си ходи, да си взема. Това е много грешен подход. Другото, което какво са ресурси? Сигурността е ресурс, храната е ресурс, социалният контакт е ресурс, играта е ресурс, нали, и също и физическия контакт, галене. Това са все ресурси. И човек трябва много да внимава, нали, как ги разпределя, за да може кучето да се ориентира по това. Значи, ако аз му сигнализирам, ти получаваш всичко от мене, и сигурност, и храна, и подслон, абсолютно всичко, но ако си го поискаш по адекватен начин. Значи съвсем елементарен пример при малките кученца, докато са бебенца. Нали, те много обичат като се върне човек или въобще много така импулсивни са, скачат по човека, радват се и докато са малки човека, нали, веднага щастлив, ухаха. Да, сега, обаче това създава два проблема, а именно единият проблем е, че кучето в този момент е превъзбудено. И когато в този момент, защото целта на поведението е да получа контакт с човека си, то получава контакта, точно по начина по който го иска, и то свързва превъзбуденото състояние с положителни емоции. И решава, че това ниво на адреналин, на превъзбуденост е нещо хубаво. И оттам нататък това куче се стреми да има това ниво на превъзбуденост. Килограма вече тогава не е, вече е доста зле е тогава. И другото, което е, то просто се научава, че получава всичко точно в момента, в който го поиска и когато го поиска. Значи още докато са мънички кученцата, докато подскача, просто е въздух. Леко се обръщате, не му говорите, не го гледате и не го пипате. В момента, в който краченцата му и четирите обаче са на земята, веднага се навеждате, галите, го получава контакт. И това 2-3 пъти, като го направи човека, и кучето много бързо разбира, аха, спокойното поведение е това, което иска моя човек от мене, и се държи спокойно. И по този начин си спестявате... При моята Нина вече е късно. Така не, никога не е късно, само че проблема е, че когато едно поведение, защото тя е имала успех дълго време с това поведение, значи тя няма, за нея няма причина да се откаже от него. Вие обаче, ако сега примерно се приберете в къщи, тя пак започне така да скача по вас, вие обаче започнете да се извъртате настрани, не й говорите, не я гледате, не я пипате. В момента, в който тя, тъй като ще опита, много интензивно ще опита, примерно 2 минути ще скача по вас. Вие обаче, ако останете твърда и прежалите... Голямо усилие на волята ще мине. Прежалите, примерно, панталона, пуловера или каквото там сте облекли чоропогашник, защото ще заминат. Но просто не я гледате, не я говорите и не я пипате. В един момент кучето, тъй като то за малко ще се спре, за да помисли. Нали, аджеба, какво стана, до сега функционираше тая стратегия, сега не функционира. В момента, в който се спре и се успокои, вие веднага и давате контакт. Пак като се превъзбуди, пак се дърпате. Това като го правите няколко пъти, за няколко дни ще изчезне.
Ей, много благодаря. Ето и съвет получих. Да. Не стига, че разбрахме как стоят нещата и в България, и в Германия с кучешката психология. Ами и съвет получих. Много, Нели, благодаря. Куки, ти се държа прелесно, а като ми е седнал на обувката, ми е страхотно, защото ми топли. Той вече заспива. Той е на път да позаспи след малко. Като приятни сънища, Куки. Ами, ние стигнахме до края на предаването. Казват, че работата пълни джобовете, обаче пък пътуването пълни душата. Ако и вие мислите така, следващата събота в 5 часа имате среща с Дромомания и с мен Магдалена Гигова по здравната телевизия Код Хелс.